Айде, рибарите, чекаме да... А? Две, ти гледайте го опусти, сега да снимам тук, да покажа. Айде, вади. А я ще отворя една бира да го поля. За мене няма. Ти си скепа там. Пипа, то сигурно това са бута и жилките там. Само да не оплетете и сега и моите вайци. Ай, човек, го извади с терни. Абе, сега една старик. Ого. Я съм прави за карам, нали старик? Абе, това викаш, прелети се на кълъта, а? Шапа ли нека? Това обаче. Тук трябва. Янгъл ще го остави. Ей, стома! Ангеле, бегай тама! Ангеле! Айде бе! Стома! Чакай! Ето мина. Айде дръпай! Тука ли? Ами няма нищо. Беше. Дръпай на заден, не така. Оставя там. Няма го рибете. Ангеле! Оставя само някакъв. Ма и това е добро. А? Трябваше да оставим уло да пояде деба. Защото куката даде. Ти му майка. Сега ли баш трябваше да курне този сом? Знаеш как го на пръта обаче? Ме видеха, ама той като не налапал куката, примерно половината рибе, как беше моето. Трябваше да оставим да играе като... Айде, идва шарань. Абе, бе, изкарай поне да цопне отгоре, го фана на клипа, да не да избега. Оля. ¿Qué tal? Bien. ¿Os vais a quedar esta noche? Pues vamos a ver. ¿Sí? Sí, creo, no sé. ¿Pero habéis cogido algo? Ahora, ¿Grande o carpiña? ¿O carpa? carpa. Carpa. Това докато това. Добре, ти гледай там. Mira. Una carpa grande. Абе, сега ли намеря какво става? Извади го това да снимам на това. Айде, преди снимай си. ¿Y por abajo qué pasa? Ahí Pica, solo pequeño. carpina. Carpina, ¿no? Está pequeñito. Pero que te diviertes, cada 2 minutos coges uno. Sí. Sí. No, es, ahora ha picado un siluro a esta, pero nada, no lo podía sacar. Завърти го малко настрани. Така. Ай, стия ви толкова снимките.